Здравейте, пимпари! В днешното видео ще ви покажа една машинка за 1300 лева. Това е тя в Zalman Z1 Iceberg кутията. Нека да я отворим, да ви покажа колко лесно се отваря и колко е приятно отвътре. Какво имаме в този билд? Дъното отново е MSI A520M. Процесорът е AMD Ryzen 5600X. Охлаждането е новия Arctic Freezer 36 в бяло. Видеокартата е употребявана Gigabyte 3060 Ti, но е профилактирана и получавате 6 месеца гаранция. Паметта е RGB ADATA Spectrix 2x16, общо 32 GB на 3600 МГц. Диска е Silicon Power A60, 1 TB Gen 3. Захранването е MSI 650 W бронз и кутията, както споменахме, е на Zalman. Всичко това е на 1300 лева, като може да се купи на изплащане чрез нашите партньори TBI. Ако искате да разберете повече за конфигурацията или да я поръчате, можете да ни пишете или да посетите нашия уебсайт.